Здравейте на всички, аз съм Светослав и може би в момента се чуете защо се снимам себе си и моята стая, без да се снимам как рисувам. Това е защото искам да ви обясня нещо. Този епизод ще бъде малко по-различен. Този епизод, както може би сте разбрали под заглавието, ще правим нещо като предизвикателство на име 10 минути, 1 минута и 10 секунди. В това предизвикателство ние ще трябва да нарисуваме 3 пъти едно и също нещо. Като първия път го рисуваме за 10 минути. И запомняме какъв ни е резултатът. Втория път го рисуваме за 1 минута. И съответно не става също. И третия път го рисуваме за 10 секунди. И горе-долу това е предизвикателството. Така. И подготвил съм си таймер. Ето. Не знам дали се вижда. Да, ето видя се. И да. Няма какво друго да обяснявам. Да, само да кажа. Всъщност не знам. Добре, върнах се. Викаха ме. Няма да обяснявам. Само да покажа какво ще рисуваме днес. Това съм го видял. Това, което ще рисуваме. И сега ще кажа от кой съм го видял. Само дайте ми една минутка. Това съм го видял от това предизвикателство и съответната рисунка съм я видял от Draw with Jazza. Може да го видите. Името му ще бъде, каналът му ще бъде долу в описанието. Цялата информация за това видео горе-долу ще бъде долу в описанието, както и правилата за играта. Много ме кеф този човек. От известно време го гледам. Искам да кажа, отидете, вижте го. И ето какво ще рисуваме. Да, това. Също ще има и линк към неговото видео, така че отидете да го видите. И тук съм си подготвил лист. Ето. 10 минути, 1 минута, 10 секунди. Не знам колко се видя. Да. Също искам да ви покажа набързо някои от моите рисунки, които не съм правил в видео. Както знаете, когато снимам видео как рисувам, рисунките не се получават много добре, понеже чрез моята камера, по-скоро телефон, защото аз снимам с телефон, ми позволява да снимам до 15 минути. И затова не се получават много добре, за което моля да ми извините. И сега ще ви покажа рисунки, които съм рисувал за час-два. И да, ето ги тя. Това е едната. Общо взето, тук съм окачил навсякъде. Само малко да го мръдна това. Ето, тук имаме на око. Пак повтарям, не знам колко се вижда. Това е куче, как се вижда. Това е миньон. Обаче не е много добър. Това е едно детенце. Индианче. Ето тук е едно дърво. Дявол е Господ и още няколко. Имам съответно и папка, където се събирам рисунките, които няма къде да ги закачам. И ето я лампата, чрез която ми помага да снимам видеа, която ми дава светлина, която естествено се вижда в почти всяко видео, понеже няма как да я скрия. Да. Мисля, без повече губене на време, да започваме. Така. Таймер. Моля те да дойдеш тук при мен. Така, вижда се, нагласяме таймера на 10 минути. Да. Нагласяме таймера на 10 минути и ще видим какво ще стане. Между другото, искам да се извиня за това, че се виждам наобратно. Причината за това, че се виждам наобратно е,
че когато сложа телефона, ето така, за да снимам как рисувам и самата рисунка се вижда наобратно. Затова за мен е по-важно рисунката да се вижда нормално, отколкото аз да се вижда нормално. И да, без повече губене, нагласихме таймера на 10 минути. Така да го отключим. Ето. И пускаме. Старт. Старт. Ето, започна. Нека започваме и ние. Така. Няма да се опитвам да го правя абсолютно също. Чайте и таймера да сложа. Не знам колко ще се вижда таймера между другото. Ето. Така. Започваме. Добре. Така. Започваме с брадичката му, така да кажем. Рисуваме тук вече надолу. Естествено, че няма да се получи същото. И този телефон. Добре, тук не се получи. Стрелям го почна на много и не ми се получи. Както исках да стане. Трябва да бързаме. Защо толкова бързо се изгася този телефон, не мога да разбера. Така. Така. Добре. Остават ни 8 минути и 35 секунди. Ще казвам времето, понеже не знам колко се вижда. Така. Дори за 10 минути може би няма да стане както трябва. Понеже, признавам си, аз самият не мога да рисувам добре. Така, нещо такова. Това са му зъбите, ако се чуете. Остават ни 8 минути. Нека видим какво ще направим в това време. Така, правим по-малък за тук. Така. Нещо такова. Тук е празно пространство. Така. Ето така. Тук е един нос. Това за мен наистина е много голямо предизвикателство. Понеже, както казах по-рано, не мога да рисувам за толкова малко време. Просто ми трябва повече време. Така, сега нещо такова. Това е рок. Правим сега ето тук нещо такова. Остават ни 6 минути и 50 секунди. Става доста грозен дракон. Естествено, телефонът се изключва отново. Така. Така. Стига някъде до тук. Така малко да поизтрием. Сега правим така. Това между другото ме напомня на видеото How to Draw. Точно не му помня как се казваше. Ма на български как да нарисуваме съблеза по дракони и задачите на Бърк. Напомняме на това. Понеже все пак рисуваме дракон. Един момент само.
Тук съм го направил доста грешно. Трябва е така да продължава. Ето къде ми е била грешката. Да, това ми е била грешката през цялото време. Извините ме. Остават ни 5 минути и 20 секунди. Така. Изображението, което ви показах, беше направено за 10 минути. Както виждате, вече имало половината време. Аз съм, бих казал, до никъде. Той телефон, ако изгасне отново, но ще се ядоса много. Но искам да кажа, че някъде не е честно, понеже телефонът се изгасва и аз трябва да го включвам. Докато започнем ми отне няколко време да покажа. Няма се оправдавам. Така. Продължаваме ето така. Си трябва да гледам този телефон да не изгасне. Също не знам и колко се чувам, затова ще говоря малко по-силно. Не се получава абсолютно също, но пак става нещо. Така. Правим така. Остават ни 4 минути. Оставяме да направя само крилото и съм готов. Съответно ще използвам останалото време за декорация. Така, тук има сянка. Продължава ето така. Да, се светнем лампата, искате ли? Моята лампа, без която епизод не можем без нея. Така, после ще тревожи за детайлите. Така, както виждате, доста се бавя. Не знам какво ще е в късая 10 секунди. Така. Ето го крилото. Само няма да изгасваш, защото ще съм много ядосан. В момента за никъде не бърза, защото знам, че имам време. Така, правим ето така. Ето така, горе-долу. Нещо такова. Сега правим една черта и това бих казал цялата рисунка. И сега имаме време. Опа. Това не е цялата рисунка. Има още моя грешка, извинете. Трябва да направим тия нещо са, които естествено аз не забравих името. Така. Слагаме ги. Добре, нали това натиснах? Защо той телефон изгасва постоянно? Толкова ли? Така. Ще имаме ето тук. Просто големи стават. Ето тук. Така. И последно. Ето така. Само остава време за детайли. Оставаме 1 минута и 30 секунди. Ще видим какво ще направим за толкова време. Като декорация. В момента въобще не гледам от лаптопа, ми си измислям код ми хрумне. Това в момента го гледам само там. Така, тук малко повече трябва да го правя. Така. Между другото, за първи път се показвам пред камера. Ето за мен е плюс за този канал. Така, остават ми 50 секунди, малко трябва да се разбързвам. Така че съм готов. Повече детайли по-добре. Така.
Така, ето тук малко. Не знам изобщо какво се вижда. Казвам ви времето, няма какво да ви лъжа. Ако не ми вярвате пък, пуснете си вие таймер. Така. Така. Това между другото. Добре, остане съвсем малко време. 10 секунди. Ако не изгасна телефона, ще бъде добре. Така малко да направим. И свърши времето. Колкото толкова. Добре да го спрем, че ме до главата. Изтриване. Ето какво получихме. Какъв е крайният резултат. Покажем по-отблизо. Ето. Не знам колко се вижда. 10 минути. Ето. Показах и аз, не знам. Така. Минути са 16 минути. Повече отколкото очаквах. Така, нека се наглася за една минута и продължаваме. Така. Една минута. Започва. Сега. Добре, по-бързо се справихме сега. Така, рисуваме зъб. Вау, колко бързо минава една минута само. Така. Няма да се представя какво рисувам. Вау, колко бързо само минава една минута. Така, слагаме тук едно око, за да има нещо. По-бързо изгасна. Така. Тук е един нос. Вау, колко грозно стана само. Бързо. И... О, не! Погледнете го само. Един момент. Една минута. Ето какво направихме за една минута. Дори не успях. Значи, ето това става в моите видео. За една минута само мога да направя глава. Добре, нагласявам се за следващото за 10 секунди. Пригответе се. Това ще бъде невероятно. Връщаме се след малко. Добре, 10 секунди. Започват да текат. Точно. Един момент. Сега. Така, няма да интересува в каква форма е главата. Правим зъби. И правим... Вие базикате ли с мене? Не се смейте. Но това не е честно. В смисъл, не е честно. Повярвайте ми, 1 минута и 10 секунди са много по-кратки, отколкото си мислите, че са. Пробвайте го, това предизвикателство е просто много трудно. Така искам да ви кажа чао още от сега, защото всеки момент видеото ще спре, понеже съм преминал лимита на снимане. И да, сега ще покажа набързо какво сме постигнали. Така, само чека да го покажа. Ето така, може би ще бъде добре. Ето така, мисля, че се вижда. Ето. Това са... че не мога да видя. Не мога да обърна камерата. Това са 10 минути. 1 минута. И 10 секунди. Добре. Естествено. Да не забравяме най-важното нещо, което правя всеки път. Се подпишем. Да.
колкото направихме. Много ми е смешно, обаче за 10 секунди. Така. Ако не се вижда добре между другото, такова, как се казваше, снимката, която ще видите на видеото, тъмнела. Тъмнела ще бъде това, което съм направил, така че ако не съм го показал добре, ще го видите на тъмнела. И да, доста е трудно това предизвикателство. Признавам се. Доста бързо минава времето. Добре, това беше всичко от мен. И от самото предизвикателство. Ако искате да виждате още такива предизвикателства, не забравяйте да струшите лайк бутона и да не забравяйте да се абонирате. Това е най-важното нещо за мен. Това беше всичко от мен за сега. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао!